5 начина, с които да почистим предното стъкло, когато е покрито с зелени или кафеви водорасли. Първи начин – кухненска гъба. Това е най-евтиният и достъпен начин, с който започват всички начинаещи акваристи. Аз не го препоръчвам. Някои гъби са антибактериални, съдържат химикали. Твърдата част някой път има метални нишки, може да надраскате вашето стъкло. Става бавно и трудоемко. Втори вариант с дебитна, кредитна карта става всякаква пластика. Доста лесен вариант. Минусът е, че с времето ръбовете на картата се нараняват, така че всеки път, преди да започнете да почиствате вашето стъкло, проверете ръба дали не е надраскан. Ако видите неравности, сменете картата. Трети вариант. Това е магнитна чистачка. Това е начина, по който най-много съм надирал стъклото на моя аквариум. Не го препоръчвам. Попаднат ли песъчинки между стъклото и чистачката, всичко приключва. Буквално с едно чистене може да се надерете целия аквариум. Трябва много да се внимава с тях, но иначе са удобни, поради факта, че не трябва да се бърка в аквариума. Четвърти вариант. Това е филтър на вата. Ако искате да нямате дръскотини, това е най-доброто решение. Самата структура на ватата е като изкуствен памук, който почиства много добре всякакви алги. Даже такива, които и едвам се виждат. Плюс също много голям е, че може да почистиш всякакви места. Под разпънки, въглите на аквариума. Трудоемко е, мокрим си ръцете, но е много добър начин. Пети вариант, който ми е любимия, това е с стъргалка за стъкло. Или скрепер, който има отпред метално острие. С него не трябва да си мокрим ръцете, чиства много лесно, колкото и да са оплюити алгите, с едно движение изчезват. Единственият минус е, че трудно се почистват ъглите на аквариума, тогава на помощ идва филтърната вата. Така че най-добрият вариант, според мен, е стъргалка за стъкло плюс филтърна вата. Напиши в коментарите как ти почистваш стъклата на твоя аквариум.